Колегата Румен Скрински също е в Банкя. Включваме го сега. Румене, какво се случва при теб? Здравейте! Ако можем да обобщим с няколко думи, в Банкя вече всичко изглежда спокойно. Тук имаше много малко хора, когато нашият екип и към този момент пристигна. Те се разотидоха. Успяхме да разговаряме с някои от тях. Те се представиха като съседи на Борисов и бяха много оскъдни в информацията, която ни дадоха. Те заявиха, че са видели полицейски патрул тук малко след 20 часа, след което са започнали да пристигат активисти на ГЕРБ, след което е станало шумно пред къщата на Борисов и малко по-късно, вече знаете, той е отведен към сградата на Главна дирекция Национална полиция, заедно с активистите на ГЕРБ. В момента може би чувате гърмежи, вероятно от пиратки тук в Банкя или от фойерверки. Това успяваме да чуем. Хората, които живеят на няколко преки от къщата на Борисов, ми казаха, че тук не е имало много полиция, нито пък са се забелязвали органи на реда през деня или в предходните дни. Всичко е станало бързо, след 20 часа. Тук са дошли служители на реда и малко по-късно, вече знаете, Борисов е отведен към сградата на Главна дирекция Национална полиция. Още веднъж можем само да предполагаме, вероятно чувате гърмежите в момента, вероятно са от фойерверки или от пиратки в съседство с къщата на бившия премиер Бойко Борисов. Това е за сега от тук.